нещо това, това за сектата. Между другото, докато си в надвис, наистина ти изглежда супер а, така, интензивно, а, тежко на моменти. Наистина нямаш много време да... Не се сещам дали съм спала и аз като тебе в академията, може би не съм. Веднъж че... два пъти. Да, случва се, спи, спи се там. Ти откъде Обаче... знаеш толкова много неща за това? Дали ти казах, че те гледах? <тъкъл> Гледам подкастите ти, Чефо. Разговора ми с Яна. Нали да, така? да, Яна, ти? А Гледува... това... съм ти и други неща, следвам те в Инстаграм, радвам ти се. Наистина. Благодаря, Благодаря. Обаче, от сегашна гледна точка, когато върна времето назад, не ми изглежда толкова тежко. Даже си мисля, че е било хубаво, разбираш ли? Някак си си запазила само хубавите спомени от, от, това, от това преживяване и, и гледам да взема най-доброто. А, и трябва да отчетем факта, че това преживяване при теб не е 4 години, то е 6. Поправим, ако бъркам. Точно така. Да. Това е. 6 години. И все едно си учила медицина. <laughs> и накрая излезеш с актьорска диплома. <laughs> да. Това ли направи от живота си, да. Софи? При 6 години за нас професор Стефан Данилов. Да. Но пък преди да завършиш в класа на ламбус и в а, класа на друг професор. Да. да този, много... този клас се разпадна всъщност. Така ли? Защо се разпадна? М -м, мисля, че не бяха доволни от начина по който са. По който се обучават. М -м. Аз не се замесих в това, между другото, защото не обичам много да съдя, да съдя хората. Това, това не е моя работа. Има, има кой да ги съди. Но пък намери веднага пролука да продължиш образованието си. Да. И то точно така някакси се свързаха и нашите <рълък> несъдби, <рълк> но животи, да сме в един випуск, нали? да се познаваме вече не. повече от а, 10 години. Знаеш кое е най-хубавото нещо, на което ме научи Стефан Данаилов? Много готино. И то е по-скоро за живота. Между другото. И това винаги ще го помня. А, то е да, да поздравяваш, да бъдеш учтив. Като влизаш в надвис, да кажеш здравей, добър ден на портиера, на, на чистачката, която е до тебе, на съседите ти, да бъдеш учтив, да бъдеш... Защото това са хората, които виждаш всеки ден. Същност. Колко би било бъдеш хубаво. Добър. Да, колко би било хубаво цялото българско общество да беше завършило при Стефан Данилов и да чуе този съвет. <сък> и да го прави. Да, и от време на време <сък> си го припомня това. Защото ние сме големи ръбове понякога. Точно в тази комуникация, един с друг. Много силно впечатление ми направи това в САЩ. Да, там има и лоши неща. Винаги го казвам като дисклеймър, защото има страшно голяма пропаганда срещу мен, която се излива и ме определят за суросуит и така нататък. Но това е друг сюжет, но много силно... го знам. Да, няма значение. Много, много силно впечатление ми направи точно това, че тези хора там са толкова ентусиазирани и толкова позитивни, учтиви и винаги те заговарят. Да, някой го фейкват. Ти го виждаш че го фейкват. И въпреки това, е хубаво. Добрата дума отваря врати, усмивката, нещо хубаво, като кажеш. Да, да. И ти се връща тази енергия, според мен. Какви други съвети успя да приложиш в последствие ами, в живота си от Ламбо? Другото, което помня от него е. Няма значение мъж, жена ли си. Харебе, бе! Аре, бе! Аре бе, към, премръдни тука малко, бе, към, премръдни от тука, излез, айде по-бързо, бе. Ей, това е... Ти Това си с толкова любов казано това Бързо прекъсване на епизода с Софи Маринкова Скъпи приятели, за да ви напомня, ако харесвате това, което правя да ме наградите с един абонамент и една камбанка. Това е основата. Моят канал да продължи да се развива, да продължава да расте и да достига до нови хора и до нови зрители. Аз съм малко като пирамида направо. Така го разбирайте. Благодаря. Много е сладко това. <съква> И аз бях в малко по-светло му памет. Светло му памет, разбира се, да. Аз бях в малко по-различна среда, но пък винаги си имаше и този момент на леко сравняване нали, на, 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 в випуска на двата класа. А да видим другите какво ще направят, а да видим пък ние как сме се справили. Смея да твърдя, в вашия художествен клас доста хора така продължиха актьорски кариери, докато от нашия може би един или двама, айде, примерно трима максимум. Аз дори в момента не правя нещо на сцена, така че отчитам го като... Липстваш на българското кино. Аз ли? Да, аз съм те гледала, ти си супер органичен, много естествен. Много хубави думи казваш за мен. А, Не съм го очаквал това и ми благодаря. Ще го кажа отново. Каквото а, е писано, това ще се случи. Аз съм нон-стоп проактивен, нон-стоп между другото и се рекламирам в собствения си канал. Така че имам желание да снимам и да играя в представления, между другото да го вметна отново. А, това е нещо, в което в крайна сметка и аз и ти сме инвестирали по 4 да. години от животите си. Да. И... Това е една любов и особено при мен се преплита с желанието да кажа нещо. Mm -hmm. Както а, това е една от основните посоки на обучение. Тоест, те, тези хора там да те научат, че ти трябва да имаш а, послание. Нещо, mm -hmm. което казах преди малко. Това е много хубаво. Аз много внимавам какво казвам, между другото. Ако ме питаш къде се съдя. Да. Това е, че искам когато говоря да кажа нещо хубаво, ако нямам нещо хубаво да кажа, по-добре се да мълча наистина. Да. И съумяваме да живеем в момента в изключително замърсено информационно поле. И в, да. в това включвам и наистина толкова безсмислени разговори, на които ставаме свидетели в интернет по телевизията, по радиото, ако щеш. Мисъл, ти виждаш едни хора, които просто говорят и се опитваш нещо да излечеш и не ти се получава. Да. Много хора, може би, биха казали същото за моята поредица. Допускам, нали? Въпросът е, че аз имам този стремеж... Много се съдиш. Аз го правя, нали, от така спортна злоба. Но аз имам този стремеж наистина да, да носи някакъв смисъл цялото нещо. Живеем във време, в което трябва да се внимава на какво вярваш. Защото има много двупосочни а, информации в, в интернет. За каквото и да било. Но много ти благодаря. Аз от две години да... правя именно това. Да. Правя факт, чек и се боря с дезинформацията. Да, да, да. И ти благодаря, че го споменаваш. Така е. Кои са най-отявлените примери, които можеш да дадеш за разнопосочна информация, на която си попадала наскоро или... Ще ти разкажа една много смешна история. Може би е свързана <laughs> с теб самата, или? Е <laughs> да. Относно двупосочната информация. Човек, вкъщи съм. Решавам да си хапна нещо полезно. Ще си направя една салатка, с чери домати авокадо. Взимам едно авокадо. проблем в интернет как, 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 кога, кога е зряло, кога не е зряло, както и да е. Разбрах там, че се... Ако е зелено, взимам го вкъщи, обаче той има черни нещица Някакви. Вътре. Е леко загниличко. Леко явно загниличко. Аз редовно, само да ти кажа, извинявай за прекъсването, редовно си дояждам авокадотата, като има тези чернички неща. Аз не хвърлям. И го изяждам. След като го, изи, след като го изи, изи, изям, обаче, съм. Абе, човек. Това полезно ли е? Това може ли да се яде? И отваряш в интернет и виждаш, да, полезно е. Не, това е супер отровно. В това нещо има отрова и по принцип, ако ладеш на животни, те умират. Аз съм, окей, половин час чакаме да видим дали нещо ще ми стане и ще, ще умра. Да, наистина. Човек. Много no, no, is... no, глупаво. Много no, глупаво, но no, хора... <laughs> Жива <Жуба> и здрава си. Слава Богу. Случва се.